Се обичах много. Ти ме обичаш много. В минало време. Аз исках ти го направя. Ако ти направим... Добре. Добре. Приятеля. Приятеля. Какво значи приятел? Какво искаш да сме приятели, да? Да. Ти как ме обичаш, не ме уважаваш. Не те обичам и не те уважавам. Да? Да. Не те обичам и не те уважавам. Да. И защо да не те обичам, да не те уважавам? Така е. Защото аз на дете по 100 пъти ти казвам, че те обичам и те уважавам, нали? Кога? Не ти го казвам, да? Кога? Мили. Всеки ден няма ден, в който да не ти го казвам. Кога съм го казвал? Всеки ден ти го казвам. Кога бе? Всеки ден. Кога? Всеки ден ти казвам, Кога, бе? че те обичам. Кога се сгъсляха те заради кога бе? След кога бе? Абе питам те кога бе? Всеки ден ти го казвам. Кога? Всеки ден, като сме Всеки двамата ден навънка... два пъти на хуя ми и то сяш. Какво да ти ям? Хуя да ти ям? Да, е то И що да... И що ти ям хуя? Защото никога си ми казва, че защото тя някога си мислял за мен или нещо такова. Винаги си мисля за тебе и винаги те обичам и винаги ти го... Винаги си мислиш ти този път. Какво Ама си мисля? никога си го правя. Значи аз ти казвам, че те обичам, а не те обичам, те? Да. Не съм го правила, не съм Да. ти показвала. И добре, с... Какво съм ти показала, че не те обичам? Нищо да съм ти направила. Да, бе, с всичко, което се е случило до сега. С всичко, което се е случило до сега, съм Да. ти доказала, че не те обичам. Ами да. Така, че му обичаш, слушаш такава музика. И каква е музиката? Не му обичаш. Не те обичам. Да. Бебе, аз те обичам страшно Не много. обичаш, колко го обичаш? Много те Да го обичам. видим, искаш да. Искаш да го видим. И добре, защо се подиграваш сам с мене? Подиграна съм. Какво правиш? Не, аз искам да го видим двамата. Кое да видим? двамата? Искаш? Кое да... Го обичаш, бе! Тебе обичам. Не ме, няма повече да ме прикаш, не съм скъл. Да не ти говоря, тъй, Да, Да не ти казвам, че те обичам. да. Защото ти не го правиш. Да, да. Надъхам се. И сега за ко? За ко дойде тук? Аз за го долу тук. Да. Изгони ма, наречи ма курволяк. И сега дойде тук. За ко Ами дойде? ти си, Аз съм курволяк, да? те и аз не съм те изгонил тук да дойдеш. Аз ще така. Добре, аз съм Адолх. Ми, след това аз бах друг протет, а? Ти ма изгони, каза, айде махай са по-бързо. Само да ти напомня. За какво служих за тема? Ето си на това. Ти ми кажи защо. Не, аз съм питам за тебе за ко? А защо съм се оженила? Кой ще ми вземеш на мен? Нищо. Аз не съм се оженила за теб да ти взема нищо. Къде? Тогава за какво служиш за мен? Защото те обичам. Обичаш, ти ме нема. Да бе. Ти ме не ненавиждаш. Защо да те ненавиждам бе? Защо ще стане? И с какво съм го показала ти нищо? И с какво ще го покажеш, та? Слушай, да кажеш. Мише, всичко правя за И тебе. не съм Мише. Не си Миш. Да. Добре, как да ти викам? Никак. Да не ти викам никак. Да. Да не се обръщам към теб. Да. И защо? Защото ти си знаеш вече кого се обичаш, кого не се обичаш. Аз ти казах, тебе обичам. Айде, Поля. Кажи, Поле. Айде, вземай. Какво да вземам? Хълката е взех, нали ми я върна? Колко пъти ми я връщаш? От тебе не. Да, ти ми я върна. Каза, на, връщам ти я. От тебе не. Да, Аз съм сигурен от тебе не. да, Благодаря. моля. Благодаря ти. Сега в момента с тебе не. Да, Е, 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 да. На врата ми.
Благодаря. Благодаря много. Ай, успех. Чао. Не го чупи! Само да го щупиш. Що? Само да го щупиш. Пусни го. Не, не го чупи! Не го чупи. Не го чупи. Пристани да чупиш. Остави огледалото. Пристани. Махни се от тук. Махни се от тук. Махни се. Пусни огледалото. Пусни го ти огледало, бе, мило. Що бе? Абе, огледало не се чупи. Как ще ми чупиш огледалото, бе? Ама то не е твоето, аз се го чупя. Той огледало е моето, аз съм си платила за ти огледало и няма да ми чупиш огледалото. Така да го чупя. Щупи бе вече завеста, огледалото няма го чупиш. Бе. Чули? Какво правиш, бе? Махни се от тук. Махни се. Изчезни от тук. Махни се. Тонус. Какво искаш, бе? Нищо. За кой идваш да ме тормозиш? Идвам от тормоза. Да, махни се от тук. Ако се държиш добре, ела. Се държа добре с тебе, бе. Да. Ще пратя с малко пича Кого ще ми пращаш? и църкателите. Ще ми пращаш пича да се катира с него, те? Да. И защо трябва да се катира с него? Катерите. Що се оплюиш, бе? Що ме оплюиш ти, бе? Мърша ли ме наречи? Ти нормален ли си, бе? А? Питам да. Питам да, нормален ли си? Ще да ми праща ти да се катира с тебе, защото той зато и дойде. Слушай, като изтрезниш, тогава се например. Разбираш ли? Слава ти утре свече. Аз дойдох се с теб. Разбрах. Оттатък дойдеш, като изтрезниш. Аз с тебе, бе. Да, тогава. Тя толкова малко ме интересува, че сняш, не? Да, точно така. Ти- Ние се знаем едно време. Ако сме искали да се заребяваме, ние ще сме правили, да сме го правили не, преди време. Само, че нещо... не няма да го тук ти два. Докато... Да го духаме, да? Да, и двамата. Той какво ти е направил? Дошъл ти на гости. Да. И за какво трябва да му се... Обучал. Тако се направи. Ми не знам, кажи с какво сме виновни, какво сме ти направили, нещо да сме те засегнали, нещо. Не, Да? Някой нещо да те е обидил, кажи. Ето тримата сме, тук говорим директно. говори си двамата директно. Ама ето ни говорим с него пред тебе, да няма скрито покрито. Замисля се. Ама ти си този, който прави проблем за нещо. Да, и ни те питаме къде е проблема. Значи ти бе проблема ти, че ти си мислиш, че ние искаме да правим секс, те ли? Не. А какво си мислиш? Обясни тогава. Че ти ако толкова за елементарен ме мислиш, извинявай, но оснема, аз се обиждам. Как няма да се обидиш? Нормално е да се обидиш. Не съм ти Пък аз дошъл съм... тук. Ти обиден ли си от нещо, бе, Не Мишо? съм ти Не, дошъл аз тук да съм ти свалям маската. Не е то двамата. Ти с какво си обиден? Той да те е засегнал с нещо. Нищо лошо не ти казал тази вечер. Нищо не ти казал лошо. Се обиждам, Това е обидно. Мирослав, аз дойдох да видя тия ни... Ти... Да не говорим, че ви щяхте да пиете кафе навънка или бира или какво да там. Не. И ти го покани Мълчува. вкъщи. Мълча. Той е обиден, Не, Не е обиден, обаче е лошо. Не, Държанието ти не е той нормално. Не е нормално държанието И ти. твоето... аз все едно идвам и тук те чакам да заспиш, да фана да... се извиня, да чукам поля. Какво значи, що пък не? Какво значи, що пък Не, не? ама не съм чак толкова с елементарен, брат. Ама той не те изкарва тебе такъв, той изкарва всичко живота е. Който идва вкъщи, за всеки един говориш те и се заяждаш. С Нурхан беше по същия начин. Да, защото ти го съвързва. Ето, сега пък на Нурхан съм се съвързала. Ти представяш ли си? Първо, аз ако му се бях вързала, ти нямаш да го каниш тук. Това е първото, което. Нали? Ако искаш да, ръка да скажеш. Ако не, ето го, да. Чакай, аз тук се усетя. Ама мен пък ме бе. Те, и ти,
ти и Нурка и всички. И какво? Нурка, тук. И защо? Защото са ти приятели, са ти души на гости. Не, той ми дошъл на гост. Е, И не дошъл. Защото беше ми. аз ти бях, те ли в минало време? Fuck off, Аз ти бях минало време жена, вече не съм ти жена. Че си ма. Не Това съм. беше ма, когато ти казах, че... Чико? говорихме за него, ти кой ми каза? Какво съм казал? Али, разговора сме. Те? Казах ти, че човека нищо лошо не ти е направил. Очи в очи, поглед в поглед. Еми като се чукам с някой за на здраве, го гледам в очите. Ако зато ми правиш проблем, Това си да умреш. знаеш какво, оставям та, утре като ти стрезнеш, аз съм сигурна, че говориш други работи. И ти бъде при тос, При кой тос? при гости и сърда. Баса, ама. Добре. Пиенте ме.